откриеш верния път. Да обърнеш света наопаки. Да покажеш колко си смел. Времето на пълно щастие. Най-хубавото време в живота ни. Киндер шоколад. Аспирин С на Байер ви помага да се справите с симптомите на настинка и грип, като болка и повишена температура. Но ако симптомите се задълбочат и гърлото ви се възпали, просто вземете 2 таблетки Аспирин С. Благодарение на разтворимата си форма, Аспирин С бързо облегчава температурата, болката и възпаленото ви гърло. И се чувствате много по-добре. 2 таблетки, двойно по-силно действие. Аспирин е само един. На Байер. Лекарствен продукт за възрастни деца над 12 години. Съдържа ацетилсалицилова киселина. Преди употреба прочетете листовката. Сезонът вече може да започне. На здраве за уютните вечери с приятелите и малките неща, които ни събират. С първата Ариана Тъмно. Висококачествена тъмна бира с предпочитан плътен вкус. Ариана Тъмно. Първата за сезона. Наслаждавам се на всеки миг, но обичам действието. Играта е напрегната, но аз оставам спокоен. Светлините са опияняващи, но се забавлявам повече на тъмно. Стрейт. Живей живота си по твоя начин. Добре ли изглеждам? Прелестна, както винаги. Благодаря. И ти си много свеж. Абе, на мен ми стоиш леко изцеден, като в етикет за конфитюр. И ти тече сок по кората. Е, ти усмивката. Кой го каза? Аре малко. Аре. Вуаля! Поздравления! Благодарение на своя усет към детайла си успял да уловиш най-добрите им качества. Еха, натюр плод. Флорина, плодове с характер. Гореща оферта от Технополис. Избери новата суперекономична пералня Беко с енергин клас А3+, капацитет 7 кг и гаранция 5 години. Върни стара пералня за рециклиране, спести пари с невероятната екоцена и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Лесно е да спестяваш. Когато размерът на опаковката се увеличава, цената на бръснене със самобръсначки жилет намалява. Сега спестявате 20% за опаковка от 8 нощчета. Клоните на Стария орех разказват за майстора, който открил тайната на насладата от живота. Като го питали каква е, казвал: трудно се описва това, което трябва да се опита. Затова я вплел в рецептите си, да могат и идните поколения да се наслаждават на живота. Орехите, майстор лъжки мезета. Болката в гърлото всеки се опитва да лекува по свой начин. Някои с топъл компрес около врата, други с сок от лук и мед. Трети пият горещото мляко с карамел. Някои от ритуалите, които правите, не винаги помагат. А Тантум Верде помага. Облегчава възпалението и болката в гърлото. Ще намерите под формата на спрей, разтвор и таблетки за смучене с различен вкус. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Съдържа бензидамин. Преди употреба прочетете листовката. Рестартирай с Якобс 3 в 1. Плътен вкус с як каймак. Казват, че най-добре работи този, който се забавлява. Якобс 3 в 1. Работи здраво, забавлявай се яко. Бъди там, където са всички и споделяй. HTC Desire 300 е с двуядрен процесор и операционна система Android. За да анализираш всеки детайл. Да имаш пълен контрол. И да не пропускаш нито миг от важните за теб неща. Вземи HTC Desire 300 само за 7,90 на месец с абонаментна програма от Global. Германус. Само попитай. Ипотечен кредит с 6,2% лихва и до 500 лева подарък за нови кредити до края на годината. От ОББ. Непознато и трудно. Само по-ничеви. Голямото шоу за големи таланти се завръща отново само по BTV. Запиши се за кастинг на телефон 0243999493 или имейл адрес talent@btv.bg. България търси талант.
без ограничения. Тази пролет по BTV. ...35 години сигнал. 27 ноември, зала Арена Армеец, София. 100% рок. С медийната подкрепа на BTV. Утре вечер те идват. Новите български заселници в Африка. Кои са тези хора и защо станаха част от отбора на звездите? Отговорите утре вечер от 20 часа. Само по BTV. You have a sister back home? Yes. Your children and your sister's children would marry. Журналистиката има един основен страх – провал. Може ли да спрете? Те се тръгнат. Може ли да спрете BTV? Колкото по-голяма съпротива срещна в срещната страна да гарантира тази информация, която ти си поискал, толкова повече се нахъсвам. Забранявам ви да снимате? Всички гледни точки са професионален стандарт и нашето кредо, защото ако не ги осигуриш, тогава изниква едно съмнение в зрителя, това, което ти съобщават, доколко обективна новина. Ако няма тяхната обективност, тези медии вече не са четвърта власт, те стават инструмент за търговия с влияние. За да имаш силни медии, трябва да имаш силно гражданско общество. Трябва да имаш и институции, които спазват елементарни принципи като законност, почтенност, морал и право на достъп до информация. Аз лично избягвам да се разочаровам, защото това означава, че за мен играта е приключила. 13 години BTV новините, посветени на всички гледни точки.